Здравейте, аз съм Фил. За по-добро разбиране разказвачът ще повтори английските думи два пъти. Ако предпочитате, можете да повторите думите на глас заедно с говорещия. Да започнем. Пиле. Чикен. Чикен. Петел. Рустер. Рустер. Крава. Кау. Кау. Бик. Бул. Бул. Прасе. Пиг. Пиг. Глиган. Бор. Бор. Прасенце. Пиглет. Пиглет. Пуйка. Turkey. Turkey. Овце. Sheep. Sheep. Овен. Ram. Ram. Агнешко. Lamb. Lamb. Кон. Horse. Horse. Заек. Rabbit. Rabbit. Коза. Goat. Goat. Магаре. Donkey. Donkey. Куче. Dog. Dog. Лебед. Swan. Swan. Гъска. Goose. Goose. Щраус. Ostrich. Ostrich. Патица. Duck. Duck. Това е краят на нашия урок. Ако ви харесва, можете да го споделите с приятелите си, да го харесате или да се абонирате за канала. Ще се видим в следващото видео.